Здравейте! През последния месец хиляди хора по света се заляха с ледена вода в подкрепа на една кауза, която е в помощ на болните от АЛС. Това бе последвано от известни, също така и никому неизвестни хора в България, много от които даже и не знаят каква е тази болест. Дори тук хората вече не се заливат с вода заради АЛС, а в подкрепа на всякакви каузи, които нямат нищо общо с идеята за ледената кофа. Аз няма да се заливам с ледена вода, а ще ви насоча вниманието към една болест, от която все повече хора започнаха да се разболяват в България. Пострадалите от тази болест у нас всекидневно са стотици, а много от тях дори заплащат с живота си. Знаете ли коя е тази болест? Тази болест се нарича непокизъм. В България на никой не му пука за никого и за нищо. На чиновници не им пука за проблеми на хора, обърнали се към тях. На политици не им пука за избирателите им. На съдии не им пука за пострадали. На хората не им пука за бъдещето. Примери много. За съжаление, българинът започва да му пука чак когато вече е късно, когато самият той се изпраща. Ще насоча вниманието ви към непокизма на улицата. На никой не му пука, че не спазва правилата. Непокисти каращи с по-висока скорост от обозначената. Непокисти паркиращи навсякъде по тротуари, пешеходни зони, пешеходни пътеки, градинки и дори на инвалидни места. Непокисти каращи пияни, дрогирани или без шофьорски книжки, дори и родители непокисти, които хванали детето си за ръчичка, пресичат на червено или карат колата си без да са го обезопасили, а някой дори и на предната седалка. На никой не му пука за последствията от това. А знаете ли какви са последствията? Всеки ден заради непокисите по улицата загиват средно по 2 човека, а минимум 20 биват ранени, като много от тях остават инвалиди за цял живот. Но на кого му пука? Всеки си мисли, че това няма да опре до него, докато самият той или човек от неговото семейство не пострада. Защото статистиката настъпва към всеки. Защото непокисите в тази държава са прекалено. Казвам се Михаил Попов и съм от фондация Безопасни улици от Валя, която беше създадена след като една непокиска уби моята племеница Валя на пешеходна пътека. Искам да отправя едно послание към вас и да ви призова да промените поведението си на улицата, като се наложите да спазвате правилата. Направете го за себе си, направете го за близките си, направете го за децата си, защото повечето инциденти стават точно заради неспазващи правилата на пътя. Аз няма да карам никого да се залива с вода и няма да моля никого да дарява някакви пари, защото това е кауза, която може да бъде доведена до успех, ако повече хора я възприемат със сърцето си. Излизам с това послание към всички хора в България и призовавам двама известни българи да ме последват с послание към хората и те, защото съм сигурен, че спазват правилата на пътя. Призовавам Рафи, който е идол на младото поколение, и Кобрат Полев, който е пример за успял с труда си човек. Когато едно такова послание бъде отправено от човек като мен, който никой не познава, има малка вероятност да бъде чуто от много хора. Но когато бъде отправено от хора като вас, то ще достигне до всеки един българин. А ако призовете и други известни хора в България да го направят и те, със сигурност тази кауза ще успее. На известните хора в България не им е нужно да се залива с вода, за да бъдат чути. Успех!